вече сте взели решение да геймифицирате онбординг процеса във вашата организация, то следващата важна стъпка, която ви предстои, е да изберете експертите, които могат да го разработят според вашите очаквания, изисквания и потребности. Това може да се окаже трудна задача. Да обясните на външен експерт по геймификация какво точно искате да постигнете, как си представите, че ще работи, какви елементи ще има, е трудно, но от вашето точно обяснение и неговото точно разбиране зависи успеха на целия проект. Ние сме тук, за да ви помогнем. В следващите минути ще ви покажем примерна структура, в която можете да организирате информацията, необходима на един експерт по геймификация, за да получи ясно разбиране за вашите цели, очаквания и желания. Първото важно нещо е да имате ясна представа за целите, които искате да постигнете. Опишете проекта и резултатите, които целите. Колкото по-точна е визията на подизпълнителите за това, толкова по-вероятно е крайният продукт да изпълни, а дори да надхвърли очакванията. След като сте предоставили голямата картина, дайте детайлите. Какво ще обхваща геймифицираното онбординг съдържание, какви теми и модули, има ли умения, които искате процесът да развива в новите служители. Дайте на експертните ясна представа за мащаба на проекта, за да планират успешно реализирането. Искате ли новите служители да събират точки по време на процеса? Какви са спецификите на наградите и стимулите, които искате да включите? Да има ли състезателен елемент? Искате ли напредъкът им да бъде видим за всички в компанията чрез класации или да го запазите поверително? Разбира се, експертите ще ви помогнат при оформянето на окончателния списък от функционалностите, но вашата визия тук е ключова, за да пасне импровизирания онбординг на културата на организацията, профила на служителите, стандартната ви практика. Не забравяйте, че геймифицирания онбординг трябва да кореспондира с всички останали HR процеси. След като изясните елементите, структурирайте ги. Какви са знанията и уменията, които искате служителите да придобият след даден модул? Какви ключови изводи да си направят? Ако експертите разбират логиката на процеса и резултатите, които очаквате, те ще ви предложат най-подходящите игрови механики за това. Ако искате геймифицираният онбординг да се случва в дигитална среда, опишете го. Ако имате платформа, която вече използвате в организацията за предоставяне на съдържание в дигитален формат, уведомете подизпълнителите, за да помислят дали е възможно да интегрират онбординга в нея. Опишете изискванията си към платформата за съвместимост с различни устройства и браузъри, за начини на достъп, за връзка с другите системи, които използвате в компанията. Очертайте очакванията си към визуалния стил, навигацията в съдържанието, към начина, по който трябва да изглежда и работи целият геймифициран онбординг, за да осигури най-доброто преживяване на новите служители. Вземете предвид съществуващите процеси в компанията, културата, очакванията на хората. Важно е и вие като HR професионалисти и другите заинтересовани страни да можете да следите по лесен начин напредъка на новите служители в процеса. Посочете каква информация, какви данни и показатели трябва да следите и в какъв вид бихте искали да се генерират те от платформата. Много данни ще бъдат въведени и генерирани от геймифицирания процес на онбординг. Уверете се, че описвате точно и ясно политиките и стандартите, които вашата компания следва в областта на сигурността и защитата на данните и спазването на съответните разпоредби като GDPR. Включете информация за процедурите, които искате да приложите за тестване на функционалностите на разработения геймифициран онбординг. Подизпълнителите трябва да знаят вашите критерии за приемане на тестовете и проверките на качеството като успешни, за да са сигурни, че могат да ги изпълнят. Опишете планът ви за въвеждане на геймифицирания онбординг и каква подкрепа очаквате от подизпълнителите, какви изисквания имате към поддръжката на системите, имплементиране на актуализации, както и в случай на възникнали проблеми. Не забравяйте да опишете възможностите за бъдещи подобрения. Посочете времевата рамка, към която се стремите за изпълнение на проекта. Разбира се, окончателният вариант на график за разработка, тестване и внедряване ще бъде изяснен и съгласуван заедно с подизпълнителите, но е добре да дадете ясна представа за вашите очаквания. Дайте на подизпълнителите информация за ресурсите, които ще бъдат отделени на проекта. Опишете разпределението на ролите и отговорностите между членовете на екипа. Подизпълнителите трябва да знаят на какви вътрешни ресурси, освен договорения бюджет, могат да разчитат. Разбира се, това е примерна структура. Можете да включите други секции, да пренаредите текущите или да не включвате изобщо някоя от тях. Но най-важното нещо е да запомните, че ако искате да имате добре структуриран, съобразен с културата на компанията и профила на служителите геймифициран онбординг, тогава трябва да сте много добре запознати с всички тези аспекти на проекта. И да сте готови да ги споделите с подизпълнителите. В противен случай крайният резултат може да не е толкова ангажиращ, толкова мотивиращ, толкова ефективен и ефикасен, колкото сте си го представили.